Първата визия, която ще покажем, е много бърза и много лесна. Тя се състои в изправена на косата с преса или сешоар и навиване на двата кичура отпред пред лицето. Това създава много нежен, романтичен профил и ефирност на прическата. Няма изключително кратко време. В салон може да бъде направено за 30 минути, изключително измиване на косата. Цената ѝ е 22 лева. Много подходяща е тази прическа за офиса, за срещи, както и за вечерни събирания.